Айде да продължаваме към последната задачка – страшната геометрия. В правоъгълника ABCD диагоналите се пресичат в точка О. Ъглополовящите на ъгъл DBC и ъгъл ADB пресичат CD и AB съответно в точките P и Q. През точка А е построена права успоредна на BD, която пресича правата CB в точка R. И ни питат за 4 неща. Както обикновено последната задачка в матурата ще си е занимавка. Сега, с геометрията много е важен чертеж. Трябва да сме внимателни и прецизни. Айде сега да видим какво може да направим с тази задачка. Първо, забелязвам, че имам правоъгълник с диагонали. Така че започвам изречение по изречение. Правоъгълник, диагонали пресичат се в точка О. Толкова. Ето го един правоъгълник, даже със същите буквички. Ето ги диагоналите. Ето е и любимата ни точка О. Ъглополовящите на ъгъл DBC и ADB пресичат CD и AB съответно в точките P и Q. Айде сега да начертаем ъглополовящите и където се пресичат P и Q. Ето е една сравнително хубава ъглополовяща DBC. Ето го DBC и ADB. Съответно се пресичат в точки P и Q. През точка А е построена права успоредна на BD, която пресича правата CB в точка R. Айде сега, успоредна на диагонала, ще изглежда нещо такова и пресича BC в точка R. Тоест, както забелязваме, бъде малко на продължението, но се получават нещата. Ето го нашия страхотен чертеж. Красота, удоволствие. Спокойно, едно по едно ще видим, че всичко се получава лесно. Докажете, че DQO е еднакъв на DPO. Айде сега да си ги отсветим да ги видим. DQO бил еднакъв на BPO. Ето я. Добре. Съгласен съм, визуално не мога да правим такива магии с маркерчето, но можем да си ги начертаем и ако имаш моливче, можеш съвсем леко да си ги маркираш, после ще го изтрием. Ето сега, за да е честно, аз ги изтривам, но това, което ще направя е, че ще си ги свържа. Добре, еднакви триъгълници. Знаем 4 признака, технически 3 и още едно свойство, които може да ползваме. Две страни ъгъл между тях, страна и ъглите, трите страни или правоъгълен триъгълник. В този случай не сме сигурни, че е правоъгълен триъгълник, така че ще пробваме нещо от другите. В този случай аз забелязвам, че имам връхни ъгли. Кой е връхен? Ами ъгъл DOQ с POB. Те са връхни, съответно и са равни. В случая може да ползваме първи или втори признак, защото вече имаме един ъгъл, т.е. ще гледаме или още две страни, или страна и ъгъл. Добре де, къде може да се появи сега другото? Айде да си го опишем. Първо, ъгъл DOQ е равен на ъгъл POB. Защо? В скобки, защото са връхни. И сигурно това ще го ползваме за доказателството, така че аз ще си го отбележа с едно. Отделно, ако забелязваш, това е правоъгълник. И едно от основните свойства беше, което идваше даже директно от успоредника, защото правоъгълника е вид успоредник, е, че диагоналите взаимно се разполовяват. Тоест, ето го диагоналчето. Тоест, DO е равно на BO. Тоест, от ABCD правоъгълник и свойство следва, че DO е равно на BO. Скобки 2. Тоест имаме това, което знаем. Ъгъл, страна. Все още може първи признак или втори признак. Хубавото е, че може да се ориентираме спрямо ситуацията. Този ъгъл и тази страна. Тоест, ако ползваме първи признак, ни трябва тези две страни, които ние сега си ги доначертахме, малко не сме сигурни какво може да правим с тях, но е възможно. Или втори признак, който е страната и двата ъгъла между тях, т.е. този и този. А сега да ги видим тези два ъгъла. Аз ще ги
пак начертая с цвята си позволя, за да ги виждаме отдалеч. Добре, да, ама сега ние имаме правоъгълник. Ние знаем, че правоъгълник е вид успоредник, т.е. има успоредни страни. т.е. ние имаме, че АД е успоредно на БЦ. И от това, че имаме две успоредни прави, съответно BC и AD, пресечени с третата диагонала, означава, че целият АДБ е равен на CBD. Ъгъл ADB е равен ъгъл CBD, защото са кръст. Супер бе, ама какво от това? Това не са същите ъгли. Чакай малко. Какво не сме използвали от условието? Те нямаше ли оглуповящи? Т.е. половинките от тях също са равни. Но DQ и BP ъглополовящи, следователно въпросните два ъгъла, които ни интересуват, ODQ е равно на ъгъл ОБП. От 1, 2 и 3, кой признак? Втори, два ъгъла и страната между тях, се получава, че двата триъгълника са еднакви. От 1, 2 и 3 по втори признак следва, че триъгълник ODQ е еднакъв на триъгълник ОБП. Ето, лесна работа. Айде към Б точка. Докажете, че АС е равно на АР. Сега да видим. АС е равно на АР. Добре. Трябва да докажем, че две страни са равни. Ако се загледаме, даже ще се получи един равнобедрен триъгълник. Но ще стигнем до него. Сега да видим какво може да ползваме. Трябва ни АС и АР, че са равни. Щом АС и АР са равни, забележи, че АС е част от диагонала. А пък от основното свойство на правоъгълника ние знаем, че диагоналите не само, че са взаимно разположат, но и са равни. Тоест, има ли как АР да го покажем, че е равен колкото друг диагонал? Другия диагонал е само един. Той е ДБ. И ако пък се загледаме още повече в този четириъгълник, той много изглежда, че е успоредник. Тоест, забележи сега какво направихме. Ние в главата си направихме цял план, стъпка по стъпка, какво трябва да направим. Доказваме, че успоредник равен колкото диагонал, диагоналите са равни от свойството и изведнъж доказахме, че са равни страните, нали? Добре, сега ни трябва малко знания от успоредник. Кога един четириъгълник е успоредник, доста варианти имахме. Или две по две успоредни страни, или две страни са успоредни и равни, или диагоналите да се разполовяват. В този случай, ако забележим, ние от условието знаем, че DB и AR са успоредни. То заради това беше начертано и AR. Така че ние имаме едната успоредност. И тогава ни дава логика, че или ще пробваме другите две са успоредни, или докажем, че първите са равни. Ама ако ги докажем, че са равни, няма смисъл да докажем, че е успоредник, защото ние това искаме да вземем. Тоест, току-що сведохме задачката да докажем, че AD е успоредно на BR. Но не забравяй един много важен детайл. Всъщност това, което продължихме надолу, то беше продължението на BC. А BC и AD са успоредни. Тоест, ако го продължим надолу, все още ще се успоредни. Тоест, ние сме готови. То е скрито в условието. Две по две са успоредни. Готови сме. Успоредника е пред нас. Ето сега как ще го опишем. От условие следва, че AR е успоредно на BD. Забележи много интересно. Пише го 4. Защо напише 1? Защото може да ползвам нещо от предишните подточки. В геометрията много често се случва. Така че е хубаво да си слага следващите числа. Има достатъчно числа в математиката, няма да свърши. Така че спокойно. Понеже R е пресечната точка с BC, следва, че BR е всъщност успоредно на BC. Но от това, че ABCD е правоъгълник, следва, че AD е успоредно на BC, което е успоредно на BR. И от 4 и 5 следва, че ARBD е успоредник.
Добре, супер, какво спечелихме от това, че е успоредник? Точно това помним. Тогава двете страни са равни, диагоналите са равни, тогава и двете отсечки са равни. И от тук следва, че AR е равно на BD, но от ABCD правоъгълник и свойство следва, че AR е равно на BD, което пък е равно на другия диагонал AC, или AR е равно на AC. Ето, готови сме. В подточка. Докажете, че сборът от лицата на триъгълниците ADQ и QBP е равен на половината от лицето на ABCD. Добре, айде сега пак ще си начертая да ги видя ADQ и QBP. Добре, то чисто визуално даже изглежда, че може би тези две парченца са колкото другите две парченца. Тоест сега трябва някакси да докажем, че са по този начин. Какво всъщност може да ползваме? Може да ползваме еднакви триъгълници, защото щом триъгълниците са еднакви и лицата са им еднакви. Тоест ще си свържем парченцата, които знаем, две по две ще ги видим, че са еднакви. Ние в А подточка доказахме, че ето тези два триъгълника са еднакви. Предполагам, че от тях доста лесно може да докажем, че тези два триъгълника са еднакви, от което вече ще имаме първите два триъгълника, защото ако ги смесим, вече имаме това, което ни интересува. Това парче и това парче да са равни. За да може да го ползваме, няма да е лошо в такъв случай да си сложим ето това да е номер 6, което го взехме. Защото от 6, ако забелязваш, ние веднага може да вземем както една, така и втора страна. И плюс връхните ъгли се получава веднага. Ъгъл DOP е равен на ъгъл BOQ. Скобки връхни. И това се получава 7. И сега, ето тук как идва от полза, че сме си го отбелязали. От 6 следва, че другите две отсечки OP е равно на OQ 8 и OD е равно на OB 9. И ето го от 7, 8 и 9. Две отсечки, ъгъл между тях, първи признак. По първи признак следва, че триъгълник DOP е еднакъв на триъгълник BOQ. И ето, от 6 и от 10 може да си ги смесим и да получим, че големите триъгълници са еднакви. От 6 и 10 следва, че триъгълник DQP е еднакъв на триъгълник BPQ, което следва, че лицата на DQP и на BPQ са равни. Ето, докарахме големите парченца, че са готови. Айде сега малките. И ако помниш, ние тук доказахме, че в А подточка, че тези са равни, другата половинка също е равна, но то всъщност даже не ни трябва. Защото, щом е правоъгълник, тогава това са правоъгълни триъгълници. Случайно да си помним за някакви еднакви правоъгълни триъгълници. Точно така, четвърти признак. Какво ни трябваше? Прави ъгъл, хипотенузата, катет. Добре, ето пак опираме до първите триъгълници, в които доказахме, че са еднакви. Получаваме хипотенузата и катетите откъде идват? От правоъгълник. Ето ги правоъгълник. Забележи колко често се връщаме на А подточка и затова си ги отбелязваме, за да може да ги ползваме отново и отново и отново. От 6 следва, че DQ е равно на BP 12 и от ABCD правоъгълник следва, че ъгъл А е равен на ъгъл С са по 90 градуса и същевременно, че AD е равно на BC и от 12, 13 и 14 по четвърти признак следва, че триъгълник ADQ е еднакъв на триъгълник BPC, от което пък следва, че съответно лицата са им равни. И ето
Имаме 4 парчета пъзъл големия, две си приличат, другите две също си приличат, и тогава ако вземем две от тях, ще бъдат също като две от тях. От 11 и 15 следва, че S на DQP плюс S на ADQ е също като S на BPQ плюс S на BPC, но пък то също, всичкото, ако го съберем, ще ни с всичките парченца на пъзъла, т.е. се получава, че половината от цялото или лицето на големия правоъгълник. Г подточка. Ако ъгъл DBC е равен на 2 пъти ъгъл ABD, докажете, че отношението между AQ и AB е 1:3 и намерете мярката на ъгъл RAC. Добре, ами те всъщност са ни дали, че ако това парченце е хикс, тогава това цялото е 2 хикс. И колко е целият ъгъл? 90 градус. Т.е. имаме хикс плюс 2 хикс, че е 90, трите хикс са 90, т.е. един е 30, другия е 60. 30-60. Нали това ни напомня на нещо? Сега ще го видим. Дайте набързо това да го опишем. Ъгъл ABD към ъгъл DBC е равно на 1:2 или хикс към 2 хикс. От ABCD правоъгълник следва, че хикс плюс 2 хикс е 90 градуса. 3 хикс е 90 градуса и като разделим на 3, хикс, който е ъгъл ABD, 30 градуса и ъгъл DBC, който е 2 пъти хикс, е 60 градуса. И ето сега си ги заместваме. Да видим сега отношението, което ни питаха къде е. Ето го голямото нещо. AQ към AB. Добре, имаме ли как да го пренесем някой от ъглите? Нека сега да видим. Още в А подточка ние забелязахме, че тези ъгли са равни. Тоест аз мога все едно ето това да си го пренеса ето тук. Или това ще стане 60. Но не забравяй, че това е глуповяща. Така че двете стават по 30. Тоест имаме 30. И ето как прехвърлихме 30-ките от дясно. Айде сега да видим то 30-60-90. И нека да си изложа AQ да е А. От триъгълник 30-60-90, т.е. срещу 30 по 2 дава, т.е. срещу 90. Т.е. DQ прави 2 пъти А. Но забелязваш ли какво се получава с DQB? Две триски. Теоремка равнобедна. Т.е. DQ е колкото QB, т.е. 2 пъти А също. И изведнъж AB стана 3 пъти А. Ето го отношението. Ето сега как ще си го опишем. Първата част беше, че прехвърляме 60-ката ето тук. По-точно, ако забелязваш, в случая мисля, че се получава 16. От 16 и ъгъл половяща следва, че двата ъгъла там, ADQ и BDQ са по 30. Освен това, също така, сега трябва да забележим да вкараме А-то. Нека AQ е А сантиметра. От триъгълник AQD виждаме, че е 30-60-90. По теорема забелязваме, че DQ е 2 пъти AQ или 2 пъти А. Но и същевременно пак ъглите QDB е равен на ъгъл QBD, е равен на 30 градуса, следователно по теоремка, щом ъглите са му равни, следва, че BQ е равно на DQ, което също излиза 2 пъти А. Следователно AB, което е AQ плюс QB, е А плюс 2 пъти А, е 3 пъти А. Следователно AQ към AB, което е А към 3 пъти А, е 1:3, след като махнем тези ата. Ето, ато беше просто някакъв моментна буква, която използвахме и вече си свършихме работата. И сега остава да намерим RAC. И сега, за другата част, не забравяй, имаше и да намерим ARC. Но в една от подточките нещо си говорихме за този триъгълник. Забележи, в този случай ние имахме, че този е равнобедрен, но и също, че това е успоредник. Тоест аз този ъгъл е колкото този. Тоест това е 60 градуса, но и забележи, това беше равнобедрен триъгълник с ъгъл 60 градуса. Какъв този триъгълник? Равностранен. Тоест всичките му ъгли са по 60.
т.е. ъгъл RAC 60 градуса. Другата ситуация идваше от успоредника. Нека да видим някъде бяхме ли си го отбелязали, че успоредник не сме го отбелязали, нищо, ето си имам го. От 17 следва, че ъглите са равни, т.е. ADB е ARB. ADB е равно на ARB с 60 градуса. Сега само, че ни трябва и триъгълника, че е равнобедрен. Ето го 18. И от 18 по теорема следва, че равнобедрен триъгълник плюс 60 градуса следва, че триъгълник CAR ни е равностранен, от което следва, че ъгъл CAR е 60 градуса. И с това се справихме с втори модул, с всичко, включително и разписването. Надявам се, че забелязваш, че нещата не са толкова страшни. Бонус номер 3. Да видим как са разпределени точките в страшната част от математиката, именно отговорите. Ето го 24-та задачка. А по точка е 3 точки. Това беше за еднаквостта. Както виждаш, те са ползвали първи признак. Това сега да не те притеснява. Това, че ние не го доказахме по този начин, не означава, че е грешно. Просто те са избрали друг признак. Както виждаш, за всеки един доказан елемент от признака получаваш точки. Така че това са точките, които имаме. В по точка успоредник, както помниш го направихме. После имаме, че BC е AD е равно на BR. Я да видим дали го направих това. BC е равно на AD е равно на BR. Сега, те предполагам го правят с едно друго доказателство. Точно така. Разликата е в следната ситуация. Вместо да доказват, че това е успоредник, и съответно от това да се получи, че това се прехвърля индиректно, стават равни и от правоъгълника, те решават, че ще ползват свойство, в което, ако се замислиш, ако тези всичките са равни, забележи, че в този случай имаме медиана и височина. Единственият триъгълник, в който имаме и медиана и височина, това е равнобедрения триъгълник. Така че, това е алтернативно решение. Ако ти е вярно решението, нищо, че сме го решали по различен начин, значи е абсолютно правилен. Но е хубаво, защото виж, че ако не бяхме видяли отговорите, нямаше изобщо да сетим, че има друг вариант. А колкото повече варианти се досещаме, толкова по-добре за нас. И да, съответно, че е равнобедрен се получава. В подточка. Лицата на ADQ и на QBP ги записват като лица и директно ги правят свойства, които директно ни дават лицето. Ето ти тук е ситуация, в която аз го реших по ненужно труден начин. Както виждаш, не сме перфектни, но и нарочно го оставям заради това. Виждаш, това решение е сравнително лесно. И може би, ако се бях замислил повече, щях да се сетя. Но това ти показва, няма винаги един правилен начин. Така че, следвай себе си, и двата начина са верни и се надявам, че това го забелязваш. Г по точка. Ето, започват по същия начин като нас, за намирането на ъглите, една точка. И после забележи, ADQ го цепят с 30, 60, 90 за една точка. И от него излиза едната точка. Така че, нашия път тук е същия. Но харесвам как са описали, че всяка част как се разбива. И ако виждаш, те бяха и горе-долу стъпките от нашия план. Тоест, за всяка една стъпка, която ние разписахме, получаваме по една точка. И съответно, това, което видяхме, равнобедрен триъгълник, от него се получава последната точка и вече имаме абсолютно всички точки. И с това, с голямо усърдие, да надявам, че вече знаеш, че втори модул не беше сложен. Нито за решаване, нито за разписване. Важното е в тези 3 видеа, които видя. 5 видеа. Имах в предвид 5 видеа. Че матурата не е невъзможна. При добра подготовка всичко се получава. И пак всичко, което съм решавал, съм го качил в
отдолу линкчето и ако случайно мислиш, че мога да ти помогна, можеш да видиш линк към моя вебсайт. Може би нещо ще ти хареса там.